Коста хора, в това видео ще дрифтим в кар паркинг, тъй като там кола. Просто малко по-рано покарах. Да се върнем и да потегляме, само да си поместим това. Ето, мястото, на което ще ходим, ще бъде ето тук. Така че, нека потегляме, само се маркираме и ще да върнем. Опа, малко се блъснахме, нали, но... Хора, сега тук ще... Как ми отиваме да дрифтим. Абе, сега като карам ще ви кажа една изненада, която ще я разкрия другия или по-другия месец. Която се послед 8 месеца и все още няма да ви я казвам, защото това ще е нещо много яко. Много се надявам, че ще се получи. Наистина много се надявам да се получи. Сега просто потегляме и ще се видим когато... Просто ще видим, когато вече сме... Хора, ние дойдохме. Плавно карах с 420. Сега да направим опцията с кормилото, за да ни е все пак по-лесно да караме. Тук слагаме го така и вече имаме кормилото. И сега ето така. Искам да направим. Така, почваме. Хайде, оле, майка, превърнах се. Също какъв дрифт става. Малко умря, хора. Малко не ставам в дрифтовете. Даже да се кажа, аз не ставам въобще. Това видео поне ще стане 5 минути, защото все пак, нали, този дрифт беше такива дрифтове. Трябва повече да покажа. Колкото си малко се изпотрошил, преди пак на колата, обаче... Също засилям малко и ще се издрифтим. Бау! Може да пише долу в коментарите дали моите дрифтове в кар паркинг, но тук ли не мога. Сигурно мога да правите каскади с коли, ама аз не мога. Сигурно с не правя хубави дрифтове, даже въобще. Аз се блъснах вече. Чуйте да задръгна назад и да завия сега на така. Ой, тук сега. Малко потроших колата сега. Не ми иска 4.30 ветрата няма. Май пак се преобърнах. Какво става, човек? Не. Не сприхварвайте. Не. Добре, така. Сега засилваме. И се издрифтваме като нормални така. Добре, пак умрях. Мале, човек, аз колко пъти ще се преобръщам, бе. Беше така последен дрифт.
ще направи да приключва видеото. Добре. Хора, надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, пръскайте лайка, абонирайте се за канала, гнусна. Това е много гадна гледка. Но все пак. Хора, сега, да кажете нещо, сега просто ще скриншот на една снимка, която просто ще скриншотна. Да, знаете, хора, скриншот на една снимка, просто за да направим нещо. И така, вика да подпишете видеото, ако е така, абонирайте се, харесвайте видеото и не знам какво повече да ви кажа. Другия или по-другия месец ви каним имената и очаквайте на септември или ноември месец. Така че, Мемо ви казва чао и се видим другия път. Чао!